Здравейте! Моето име е Павел Карагьозов, представител на американската група за Пловдив за американски автомобили American Cars and Coffee. Решихме да се включим в вчерашното събитие, което днес финализираме, Ретро Рали Родопи. За първа година имат клас, който е мъсъл и супер автомобили. Беше доста интересно за нас като преживяване. Имаше малко сметки, имаше малко грешки, но смятам, че нещата се получиха доста добре. Полюбувахме се на интересни автомобили. Надявам се след мъничко да се разходите и да ги видите и тях. Това лично, зеленият автомобил е моя Ford Mustang GT Performance пакет в много интересен цвят Grabber Green. Колата е 5 литра, 477 конски сили, автомат 10 степенен. Доста интересна, доста добре се представи и може би ще е интересно за вас, че този огромен мотор с тези огромни конски сили, гуми и тем подобни неща и килограми даде среден разход от тук до Пампорово и обратно под 9 на 100. Може би това е благодарение на средната скорост, която сме се опитали да спазваме през цялото време, която беше между 40 и 45 км в час. Това е нашата група American Cars and Coffee. Направихме в началото на шега и общо взето заради това, че аз имах един от първите мустанги така съвремени в града, а нямаше общо взето с никой с кой да се събереш, да обмениш опит, да си помогнете за някои неща свързани с колата, с карането, с части или тем подобни. И от една шега преди 4 години общо взето за пиене на кафе се превърна в най-голямата национална група, местна всъщност, най-голямата местна група в България. Това е American Cars and Coffee, която до момента има, може би, след днес са над 2100 човека в нея. Като една голяма част от тях са фенове, друга голяма част от тях са собственици на автомобили. Организираме много готини подобни разходки, без измервателни уреди. Организираме драг срещи, организираме събития, на които се опитваме да зарадваме хората, да возим деца безплатно, да им показваме. Последното ни събитие беше доста интересно, опитахме се да им покажем как се пресича безопасно, да могат да си докоснат до линейка, до пожарен автомобил, до новите патрулки, така известните BMW-та. Тъй че смятам, че се опитваме да правим готини неща за цялото общество и готини неща за нас, за да си радваме душите.